Предаването е Бизнес Старт. Продължаваме коментарите в студиото с темата за финансирането и възможностите за финансиране на стартъп компаниите у нас. В студиото е Горян Върбанов, съоснователят на Куендо. Здравейте! Благодаря за поканата. Благодаря ви, че сте наш гост, господин Върбанов. Да започнем от там. Вече втори рунд на финансиране получава вашата компания Куендо. Разкажете ни малко повече за това. Компанията е така наречените стартапи, финансирана от така специфично от венчър капитал фондове. Втората инвестиция е в размер на 1 милион евро, като водещ инвеститор в този рунд е Българска банка за развитие с 800 хиляди евро и 200 хиляди евро от Витуша Венчър, които са всъщност фонда, който ни подкрепи в първия рунд на финансиране, около преди 3 години беше. Започнахме дейност с тяхна помощ. Какви са предизвикателствата, които срещнахте след първия рунд на финансиране? Като всяка една стартираща компания, ние също се бореме за така наречения тракшън, за валидация на модела, което означава, че всъщност след като сме създали продукт, трябва да покажем, че на някой този продукт му трябва и е готов да плати пари и съответно не само това, а растеж на компанията е достатъчно бърза, за да можем да привлечем други инвеститори, които да видят потенциала и да повярват в визията и в екзекюшена на това, което правиме. Така че идеята беше да се, нали, като всеки един стартап, трябва доста бързо да се организира продукта, да се излезе на пазара и да се достигне до максимален брой клиенти, които съответно да купят продукта. Какви бяха предизвикателствата, обаче свързани с второто финансиране? Второто финансиране, няколко момента тук трябва да се отбележат. Първо, тъй като ние сме все пак българска компания и оперираме на българския пазар, нормално е да търсим финансиране в България. Втория рунд съвпадна с момент, в който доста от активните фондове в България бяха приключили дейност или бяха в етап на набиране на ново финансиране, така че се получи някакъв така или иначе период, в който възможности на фондовете бяха ограничени. Съответно, тук е ролята на Българска банка за развитие, тъй като те все пак не се влияят чак толкова много от набиране на капитал и различни процедури. Те видяха всъщност потенциални. Съответно, тук трябва да покажем и гледната точка на компанията, нашата гледна точка. Ние съответно сме имали възможност да получим финансиране и от не от венчър капитал фондове, от хора, които са в бранша, от други софтуерни компании, но тъй като проектът е стартиран като така наречените venture capital backed, има специфични бизнеси, които са на тази тема, ние търсихме такъв вид финансиране на този етап. Искам да отбележа, че все пак Българска банка за развитие с тяхния фонд за капитал инвестиции трябва да отбележим, но все пак това не е банково финансиране. Изиграха не лоша роля, чудесна роля всъщност бих искал да кажа, че се намесиха в момент, в който другите фондове, дори да имаха желание, не бяха в състояние всъщност да участват в този рунд на финансиране. Как виждате вие финансовите възможности в момента у нас и изобщо възможностите за подкрепа на стартиращите компании? В световен мащаб имаше така наречени, да кажем, гап на финансиране, да използваме английски думички, но това е така терминология в сектора, което се обославяше от проблемите най-вече в щатите с повишаване на лихвите, трудност на набиране на капитал от самите фондове, които са за рисково финансиране. Това също се получи така, се оказа влияние на българския пазар. Но съответно пък тук трябва да отбележим, че доста фондове навлизат в момента. Аз следя процеса и виждам, че има няколко, мисля, че около 100 милиона нови заделения за български фондове, които евентуално биха инвестирали в български фирми. Това е, грубо казано, колосална сума за българския пазар. Ние сме дълго време в бизнеса. Това не е нашето първо бизнес начинание. Нали, когато сме започнали в началото на 2000-та година, това са невероятни неща за това, което
когато започвахме нашите бизнес начинания. Така че това, което мога да кажа, че мисля, че стои България доста добре на тази тема. Важното е да има добри идеи и хора, които могат евентуално да ги изпълнят. Въпросът е двустранен, защото пък от своя страна, как стартиращите компании, кои са методите, които те трябва да използват, за да спечелят инвеститорите на своя страна? И тук навлизаме в една тема, която е широко обсъждана, но в общи линии така или иначе трябва да се придържат към стандартни бизнес практики. Добра идея, екип, който всъщност може да осъществи тази идея. Сега тук има цяла тема, наречена пичване към тези фондове. То е, се е превърнало в наука, има и всъщност и хора, които помагат на стартиращи компании да усъвършенстват техните способности да пичват така или иначе. Но вижте, процесът е двустранен. Колкото трябва всъщност хората, които са се решили да бъдат предприемачи, трябва да знаят, че все пак набирането на капитал, независимо, че така изглежда сложна задача, все пак ако те наистина имат добра идея, и с така логичен подход към всички тези хора, които желаят пък съответно да финансират, това е техния бизнес, те трябва да намерят някоя компания, в която да финансират, нещата се получават. Така че по-скоро аз бих окуражил всички хора, които биха желали да станат предприемачи. Тук въпрос на предприемаческа култура. Вие как спечелихте доверието на ББР? Все пак Куендо си е компания, която те влизат в по-късен етап при нас. Техният фонд съответно не е за стартиращи нови идеи. Техният фонд беше за подкрепа на компании, които вече са валидирани и вече имат клиенти и вече имат приходи. Куендо все пак е 3 на 3 години. Първия рунд от Витоша Венчер ни помогна да стартираме. И така ни все пак трябва да отбележа, постигнахме впечатляващи резултати. За около 3 години от съществуването си, да кажем година и половина, сме разработвали продукта. Не можем да кажем, че тази първи етап е, даже не сме продавали активно. Работили сме върху прототипи и тествания. Но след година и половина, в която бяхме вече на пазара, успяхме да наберем около 300 клиента, които така, 300 български, доста сериозни компании в сферата на туризма. И аз бих казал, това е тракшен, който аз съм изключително доволен от него. И видимо и Българска банка за развитие се е заинтересувала и видяла, че потенциалът е голям. А тук също още един момент трябва да се отбележи. Аз постоянно го коментирам това с всички фондове, с които говориме. Все пак фондовете, българските фондове трябва да инвестират в компании и в идеи, за които има ноу-хау в България. Все пак туризма, където ние оперираме, е сектор с, не знам, може би между 8 и 11% от БВП. Това съответно говори, че в този сектор има хора, които имат доста сериозен капацитет и ноу-хау. Тези хора са се развивали в годините. Туризма е сектор традиционен за България, независимо от сложните условия, в които все пак къс сезон за 3 месеца се работи на морето и в зимата. Има бизнеси, които са изключително успешни. Така че в тях работят хора с идеи. Тези идеи са доста случаи на глобално ниво като потенциал за бизнес. Не искам да говоря, да коментирам други инвестиции, но все пак много е трудно за български компании да се конкурират на световно ниво в сфера, като примерно да кажем финтех и така нататък, където имаме Нью-Йорк, Лондон, места с традиции въобще финансирането и банковите продукти и така нататък. Така или иначе, имаме и успешни примери и там, но бих искал даже тук да използвам вашия ефир и да апелирам към така нареченото investment community или хората, които инвестират, да все пак да се насочат и да инвестират повече в традиционни като начало български сектори в сферата на туризма. Потенциалът е огромен. Секторът в глобален мащаб е трилионен, в български мащаб е милиарден. И има много хора с много знания, които могат да... Как Куендо работи с туризма? Каква е добавена стойност давате на туризма? Продукта ни е всъщност
тотална... Значи, трябва да имаме стандартизирани продукти, които мога да навлеза в подробности, но грубо казано позволяват на хотели да получават директни резервации. Така тема, която всички хотелиери преследват сериозно. И в общи линии да подобрят тяхната дистрибуция. Грубо казано, продукта, който те създават, които са пакети, all-inclusive нощувки, да може да достигне бързо и ефективно до максимален брой клиенти. Тук се използват различни отново стандартизирани продукти, наричат се Channel Managers и B2B платформи. Това всъщност изпълняваме ние. Ние сме в сферата на дистрибуцията. Като нашите продукти, съответно, ако сложите оферта на вашия хотел, за секунди може да достигне до хора цял свят, съответно дигитално, и някой да си резервира и вашия продукт и да получите всъщност резервация. Сега тук можем да влезем в подробности, но това е един доста специализиран разговор. Не знам дали аудиторията би бил толкова интересен. Хотелиерите намират, както се казва, валю в нашия продукт и видимо се така справяме добре, тъй като доста клиенти използват нашата платформа вече. По какъв начин ще подобрите вашата платформа? Върху какви подобрения работите след втория кръг на финансиране? Ами тук... Съответно, разбира се, с банката сме се изработили бизнес план, който трябва да следваме, но съответно втория транш се използва за допълнителен девелопмент, подобрение на нови продукти и съответно за експанзия на чужди пазари. От гледна точка на новите продукти, разбира се, като всяка една технологична компания, която има амбиции да бъде така супер иновативна, гледаме към новите предизвикателства, така наречени изкуствен интелект, биг дейта и така нататък. По какъв начин изкуственият интелект може да влезе в помощ на туризма? Сега тук вече изкуственият интелект трябва да отбележим, че е технология, която навлиза сега. Не можем да разберем дали е все още хайп или наистина ще се случат много невероятни неща, каквито обещават. Ние търсим use case в нашата индустрия. Ако погледнем какво прави изкуственият интелект в момента, така наречен generative AI, съответно те четат текстове, създават текстове, четат картинки, създават снимки и така нататък, данни. Всъщност тези способности се опитваме да ги вградим в нашите продукти. Има различни разработки от гледна точка на чат-ботове, търсене на резервации, точно това, което ние сме се насочили, може би дори в глобален мащаб няма сериозни приложения. Ние разработваме един модул, който се нарича Revenue Management, всъщност който така нареченото динамично ценообразуване, където всъщност компютър или робот или изкуствен интелект, да го наречем, определя каква е оптималната цена във всяко едно време. Там сме се насочили. Тоест, вие със сътрудничество с хотелите може да определяте оптималната цена за даден продукт? Не, по-скоро представете си, че ако направим аналогия с индустрията с самолетните билети. Знаете, всеки ден, всяка минута за самолетните билети с различни цени. В общи линии в индустрията, на хотелиерството се движи горе-долу около 10-15 години след авиацията. Отдавна да ни споменаваме имена, глобалните или големите авиопревозвачи използват така нареченото динамично ценообразуване. Когато във всеки един момент цените се сменят на минути, някога така или иначе дори на секунди, което в зависимост от различни фактори. Какво е търсенето, колко човека са на това посещават твоя сайт, какъв е капацитетът на самолета, колко е запълнен, докъде летиш и така нататък. Същото е приложимо и при хотелите. Въобще ценообразуване, в което от понеделник до петък е 100 лева, от събота и неделя е 200 и това ти е завъжи за цяла година, е несериозно в сегашните ситуации. Значи, тук говорим за сутринта цената ти е за 100 лева, на обяд ти е 120, вечерта ти е 90. И това е един алгоритъм, който постоянно ти смята оптимална цена, базирането на външни и вътрешни фактори. Това се прави така или иначе сега. Българските хотелиери не са още достигнали, не го използват такива инструменти много, но ние предлагаме варианти. И тук вече е ролята на изкуствения интелект,
даже не толкова на изкуствен интелект или generative AI, тъй като не става просто за текстове за снимки, а по-скоро за big data, който да бързо да изчислява много фактори в... Смятате ли, че ще има пренастройка в намеренията на българските хотелиери относно този метод на ценообразуване? И всъщност по какъв начин това ще помогне на индустрията? Това е желан продукт. Хората го очакват с изключително нетърпение. Въпросът е, че той не е лесно да се произведе и предостави на цена, която е смислена за хотелиерите. И тук вече е идеята на софтуера за сервис, платформи като нашата, която може да го произведе такъв продукт, ползвайки Българска банка за развитие и други венчър капитал фирми, тъй като той е доста интензивно капитал интенсив продукт. Използват се специалисти, които сините, дори да не навлизаме в тази тема. Може да се произведе базирано на такава инвестиция, съответно да се използва от хотели, които до сега не е било възможно за тях да използват такива продукти. Как ще помогне на индустрията? По-голяма ефективност. Представете си, ако има едно голямо търсене, а вие се продадете на по-евтина цена. Губите огъл, това са милиарди, реално погледнато за българската индустрия. Ако имате, примерно, клиент, имам, който има хотел до зала Армеец, който казва, ами когато има събитие, аз продавам стаята и след това имам 40 човека, които идват и питат за мога ли да се найма още една стая и цената трябва да е два пъти по-висока. Ако има софтуер, който да оценя дали има събитие в зала Армеец, този човек съответно ще постигне по-добри резултати. Да не говорим в милионните бизнеси, които работят с туроператори, в които има безброй канали на дистрибуция, където всеки един отделен канал трябва да има отделна цена. Цената за booking.com трябва да е различна от цената за туроператора или цената ти на сайта и съответно те да се променят динамично. Така че тук имаме една сфера, която тя е безкрайна, позната е в сферата на хотелиерство, просто някой трябва да я предложи. Към кои чужди страни, към кои чужди пазари се насочва Куендо? Първият пазар, който за нас е логичен, е Великобритания. Аз като един от основателите и моите партньори, сме един от партньорите ни англичанин, сме живели дълго време там, там сме учили и за нас това по-скоро си е вкъщи. Така че там даже сме направили първи стъпки. Трудна хапка, както се казва. Много конкурентен пазар. Но... Остава ли Великобритания, така да се каже, трамплинът в Европа за останалия свят на пазарите? Ако се докажете във Великобритания, това ще отвори ли повече врати към останалите чуждестранни пазари? Не бих казал. Сферата на туризма в Великобритания не е водеща страна. В финтек и в капиталовите пазари, да, но туризма има други играчи, които са доста по-сериозни. Най-големия пазар в така наречената travel индустрия е Америка, но най-иновативните компании произвеждат от Испания. Там се работи, също там голям пазар, така че има няколко даже града, които са създали такива клъстери с специалисти и ноу-хау, които могат да произвеждат иновативни продукти в туризма и всички глобални компании се насочват там, точно в тези няколко града, да наемат специалисти, които да направят техните продукти. Надяваме се да направим нещо подобно в България. Смятате ли, че сегашната политическа ситуация във Великобритания, това, че страната извън Европейският съюз, би била пречка да си сътрудничите по някакъв бизнес начин с нея? Не бих казал, тъй като реално погледнато така или иначе за навлизането на всеки един пазар. Която и да е компания, включително и нашата, навлизането на всеки един пазар е свързано с доста фактори, като най-големият фактор, който ти определя дали лесно ще можеш да навлезеш или няма да навлезеш на всички пазари, е степента на локализация, която е необходима в твоя продукт, съответно за да продаваш чужбина. Колкото един продукт ти е по-универсален и може да се разпространява в много страни, без да го променеш като един софтуер, толкова по-лесно се излизаш на чужди пазари. За Куендо, за голямо съжаление, то не е случай такъв, тъй като ние работиме с доста
примерно компании за разплащане, имаме задължения в сферата на счетоводство, които във всяка една страна са различни. И съответно, за да продаваме в друг пазар, трябва да променим нашия продукт, който да съответства на системите за разплащане и счетоводството в други страни. Най-грубо казвам, това са най-елементарни примери, има още доста. Така че ние нямаме безкрайна възможност да си локализираме продукта. Много внимателно трябва да изберем на кои пазари да стъпим, за да можем да си променим продукта, да инвестираме в неговата промяна, за да можем да продаваме на тези пазари. Помагат ли компании като вашата българският туристически сектор да се наложи повече в чужбина? Безспорно, да. Ние сме тръгнали тук. Нашите клиенти са за сега български компании. Съответно, когато ако отидеме в, примерно в Великобритания, там нашите клиенти биха били хотели, които са в Великобритания. Но в същия момент ние развиваме и дистрибуция, което означава, че там се свързваме с туроператори или туристически агенции, които продаваме и почваме да продаваме това, което е на нашата платформа. Съответно, това са български хотели. Същия вариант имаме и за други пазари, като Румъния, например. Вече имаме супер иновативен продукт, в който с един-три клика българския хотел се появява на 700 сайта в Румъния. Това е така доста неща, които до сега бяха невъзможни и допринасят изключително много за конкретно способна българския туризъм. Още нещо само да добавя тук, тъй като това е важно. Дори доста големи играчи в туризма, туроператори, отказват да продават България, тъй като няма дигитална свързаност с българските хотели. Продължават да се нуждат някакви изпращане на разни имейли, резервации по така, което нали, това е тотално забавя процеса. Необходими са много голяма човешки ресурс пред тези хора, които трябва да продават България, за да обработват някакви имейли, някакви хора да ги изпращат. При положение, че имаш дигитална свързаност, в която цени, наличности и въобще оферти се движат по електронен път, това е въобще ти предава конкурентна способност на цялата индустрия. Вече имаме примери, в които туроператори, които не са продавали до сега България въобще, тъй като няма такава свързаност, почват да се замислят и имаме първи стъпки, които до година ще имаме и такива нови хора, които за първи път почват да продават България в техните страни. Много ви благодаря за този разговор. Аз също. Горян Върбанов, съоснователят на Куендо.